Днес, 24 март, децата са в информационния център на география. Март ли казах? Март ли? Първа пролет посрещаме. Така, в информационния център и правят и въртят конци с ръчни ръчички, конкурса за Мартиничка. Да. Много са съсредоточени да не объркат конците, защото са много цветове. Ето и госпожа Атанасова с първа мартиница, пръв пискюл. Тук госпожа Петрова се опитва, върти, сучи. Добре, добре, много е добре. Така, тръгваме напред. И какво виждаме? Трябват им очила, не могат да вкарат синчетата. Да. Ето усмивки, колко са доволни. Това е за вас, родители. Тези мартинички се подготвят за вас, защото свършиха паричките, за да купят. Без Да, ето тук госпожа Атанасова прави кълбо напред с конеца. Да. Да. Личи се, че е от Соколово. От Соколово. Бреселюга са виньон. Да. Да, ето усърдно. Нямат време да си свалят шапките, защото работата е преди всичко. Така състезанието е оспорвано. Първа маса много добре. Да, ето. Синчетата да покажем. На изчакване работят, тъй като инструментите са дефицит. Ето, търсят се очила, инструменти. Даваме леко в дясно. Ето тук. Да. Не знам. Ще трябва всички да получат грамота за сръчни ръчички. Не могат да вкарват конеца. Трябва с игла. Много е малка иглата. Не знам, деца, не мога да ви помогна. Ето тук медицинското лице наблюдава процеса, някой да не се обводе с иглата. Готовно се. Да. Забелязваме, че госпожица Войчева отделя само сърчица, може би е предназначена за някой специален. Да, добре. Не издържам. Ето го и беле пискюл. Да, готово е, не знам. Трябва да го направим еднакъв с другия. Да. Ножицата къде е? Много добре се справят. Може би тук се прави най-дългата мартеница. Виждаме, че петокласника Жоро дава наставление на големите. Оп, засрами се. Тук петокласниците следят офертата. Да. Добре, добре. И ето, изгнанниците пристигат. 1, 2, 3, 4. Знам. Просто не стига мястото за всички желаещи да правят мартинички. Чакат и изчакват отвънка и студа не ги спира. Така. И ето.
Имаш Може там трябва да готово е.